пенсионно право и по линк структури. Той притежава богати познания за различните аспекти на европейското законодателство и процеси. Един от специалните области, в която има опит, е законодателството, свързано с пенсиите в трансгранични дейности и институции. През 2008 и 2010 година Ханс е написал новия закон за пенсионното осигуряване в Холандия. Другия ни панелист е доктор Николай Славчев, който се занимава с пенсионната реформа, работейки с различни пенсионни схеми във връзка с акредитирането в източноевропейските държави и в много други държави. От 1994 година той е основен анализатор в пенсионно дружество Алианс и е член на работната група по пенсионните въпроси в пенсионните, висшите пенсионни дружества. Госпожа Несторова е член на Асоциацията на българските застрахователи с втори мандат в изпълнителния комитет на застрахователи в Европа. От 2016 година Светла Несторова е главен изпълнителен директор и председател на управителния съвет на Булстрад Виена Иншуранс Груп. Тя също е член на съвета, управителния съвет и надзорния съвет на пенсионно-осигурителна компания Доверие. Чиара Санджам е виш съветник по политиките с опит в управлението на активи в Фидис Манхилън и различни базирани в Брюксел консултантски фирми. През 2011 година тя е работила в Европейската комисия по синята книга за взаимоотношенията на правителството и комуникациите в цял свят. И последният ни участник в панела, господин Сил, той е започнал професионалната си кариера в застраховането в Уника, след това в Алианси Дженерали и до 2015 година, когато е бил представител на Виенската застрахователна група. Той също така е бил изпълнителен комитет в съвета на директорите в Европейската федерация на застрахователите. През 2016 година той е назначен за ръководител по европейски въпроси в Виена Иншуранс Груп в Брюксел. Бих искал да дам думата на асистент Станислав Димитров за неговата презентация. Благодаря, Радостин. Казаха ми, че панелът ще е предназначен да се опитаме да намерим отговорите какъв ще е ефекта на ПЕП продуктите върху пазара. Моята презентация е едно много скромно упражнение, в което се опитвам да разбера и да оценя какъв ще е ефектът от този паневропейски, общоевропейски продукт. Нека да започнем с гледната точка на лицата, които спестяват. Какво биха искали да видят те и какво очакват? Виждаме, че около 80% от потенциалните вложители са казали, че очакват съотношение коефициент на заместване 80 или повече процента. За да се достигне тази цел, те биха желали да правят месечни вноски
между 5 и 10%, всъщност повече от една трета от спестителите казват, че такъв размер на вноската очакват, че ще е достатъчна, за да получават допълнителни пенсии. Виждате на втората графика, че повече от 50% имат желание да плащат и повече от 10% от месечния си доход. Това показва, че този пазар има огромен потенциал, както мисля, че каза Натали. Тези цифри идват от едно проучване, което университета ВЛТФ направи през последните два месеца с 40 въпроса. Тук съм включил 5-те, които смятам, че са най-важни. Като малко по-късно ще се върна към някои от тях отново. Видяхме, че целевото съотношение, целевия коефициент на заместване е 80%, но какво е сегашното състояние? В момента този коефициент е 58% като средна стойност за Европейския съюз. Разбира се, с огромни различия. Виждате, в Люксембург имаме 88%, Хърватия има 39%, България е с 45% процент на заместване. Това са лошите новини, които ни показват, че сме далеч от целта. Видяхте, 80 и повече процента са цел, а ние имаме само 48%. Но по-лошата новина е, че за да запазим това ниво на пенсиите, че ще става все по-трудно да запазим това ниво на пенсиите. Има много причини. Горната графика показва, че прогнозираното ниво на зависимост на старини в Европа се е увеличило значително. Виждате, че почти ще се удвои. Сега виждаме, че 100 работещи финансират пенсиите на 28%. Но през 2060 година тази цифра ще се удвои почти и се очаква, че 100 работещи ще трябва да финансират пенсиите на 52 пенсионери. Затова държавните пенсии ще бъдат не толкова щедри в сравнение с сегашното състояние на държавните публичните пенсии. Ако погледнем малко повече в дълбочина, какво бихме могли да кажем за бъдещето на пенсиите? Със сигурност ще има натиск върху държавните бюджети. Можете да видите този натиск. На първо място, разширяването на пенсиите се очаква да се увеличи от сегашните нива от 11,2% до почти 30%. Само за сравнение, в България се очаква да се увеличи от сегашните 8,7% до малко над 11%. Но трябва да запомним, че има натиск да се увеличат разходите в други области, като например образование, здравеопазване, отбрана. Виждате какви са последните новини, които идват от Брюксел. И е трудно да се запази същото увеличение на пенсиите.
Нещо друго интересно, държавите с някои от най-високите разходи за пенсии като процент от БВП, Италия, Гърция и Португалия, това са държавите с най-големи, най-високи нива на държавен дълг. Някои от тях всъщност се разглеждат като проблем за Европейския съюз. Можем да кажем, че със сигурност ще видим намаление на държавните пенсии и на съотношението на заместимостите, които се внасят на принципа пенсии, но като част от капиталовите пенсии виждаме осигуряването на лични пенсии. Какви са цифрите? Тук имаме някои от цифрите. Имаме 49 различни персонални пенсионни продукти. В тази цифра дори не са включени различните продукти, които са свързани с професионалните пенсии, с квази задължителните, като например втория стълб в България. Ако ги включим, ще видим, че има все по-голяма и по-голяма фрагментация. Първенците по отношение на личното пенсионно осигуряване са държави като Германия, Испания, Франция и Дания. Каква е ситуацията в България? Съвсем накратко. Личното пенсионно осигуряване има 24 годишна история, като можем да кажем, че пенсионните дружества са единствения администратор. Те се занимават с събирането на парите, маркетингови дейности, управляват вътрешните си активи и изплащат доходите. Една цифра, която мисля, че е много важна, имаме приблизително 150 000 активни вносители, които правят индивидуални лични вноски за лични пенсии, които надвишават малко повече от 5% от населението в активна трудова възраст. Знаем, че в момента този процент в Европейския съюз е 27 и се очаква той да се увеличи. Това е друга характеристика, която ни навява, че този пазар има огромен потенциал. Другото нещо е, че вносителите в доброволни фондове за лична пенсия, които са всъщност личния продукт, пенсионен продукт в България, са се увеличили 4 пъти през последните 4 години. Ще видим дали тази тенденция ще продължи. Разбира се, когато разглеждаме пазара за личните пенсии, трябва да добавим и животозастрахователните компании, защото пазарът за анюитетите не е показан тук в България, но е трудно той да бъде измерен поради простата причина, че няма подробна статистика, която да дава информация за личните животозастрахователни договори с анюитетен елемент. Но такава информация има само за доброволното пенсионно осигуряване. Какво е предложено в рамката за ПЕП? Няма да повтарям онова, което казаха други преждеговорившите, но искам да кажа, че повечето от областите за дизайн са много широко обхватни или са оставени на усмотрението на държавите членки. Така че всъщност държавите членки, по-точно нашето и в частност нашето правителство, ще играят жизнено важна роля, когато се очертава окончателната картинка по отношение на ПЕП продуктите в България. И когато си задаваме въпроса дали тази предлагана рамка
рамка на ПЕП отговаря на потребностите на спестяващите лица. Тук съм показал само 7 ефекта и не съм сигурен, че сегашната рамка ще отговори на тези потребности. Със сигурност ще имаме повече възможности за избор и по-ниски разходи. Разбира се, много широки права, но ще имаме ли по-висока и по-добра прозрачност? Това е съмнително. Също така се поражда и въпроса дали това ще подобри резултатите от инвестициите. Преждеговорившите споменаха, че данъчните стимули и облегчения ще бъдат по усмотрение на държавите членки, дали да прилагат същия данъчен режим, както за съществуващите продукти, така че тук не сме сигурни какво ще се случи. И отново има добри новини. Тук се вижда на графиката. Когато им бъде зададен въпроса дали ПЕП продуктите ще ги насърчат да спестяват повече, виждаме, че доста хора в България отговарят с да, което показва и потенциала на този пазар. Ако се опитаме да отразим предлаганата рамка с съществуващата ситуация в България, можем да видим, че предлаганата рамка се доближава много до два съществуващи продукта на българския пазар. Третата колона е индивидуалния доброволен пенсионен фонд. И ако погледнете характеристиките, които са... Тук съм посочил само 13 характеристики. Можете да видите, че доброволният пенсионен фонд не покрива само две характеристики. Едното е гаранциите, което разбираме, че ще бъде премахнато като задължителна характеристика. Тя ще бъде по избор. И второто нещо са изборите по отношение на инвестициите. В момента тези фондове не дават опции на спестителите, от които да избират портфейла си въз основа на очакванията. Но това всъщност може лесно да се постигне с промени в законодателството. Съществуващия проект за доброволен фонд всъщност надвишава очакванията за предлаганите например, едната възможност е правото за ранно изтегляне, което осигурява ликвидност на продукта, което е много важно за потенциалните спестители, когато вземат решения за 40 и повече години напред. Ако разгледате, гледайки тази таблица, може да се каже, че съществуващият доброволен фонд е нещо като прототип и модел на ПЕП. Не знам, Натали не е тук, за да я попитам, но всъщност всичките характеристики са покрити от съществуващия продукт. Можем ли да прогнозираме ефекта, въздействието върху пазара? Не, но можем да се опитаме. Очаква се да има допълнителни спестявания. Но предполагам, че предлаганата рамка за ПЕП с тези множество доставчици
ще породят трудности за спестителите да направят сравнения, защото всички тези институции, банки, менеджери на активи, за живото застрахователни компании, инвестиционни компании функционират с различни бизнес модели. Те са предмет на различни регулации и имат различни изисквания. По мое мнение, ние трябва да се фокусираме върху две много важни области. Намаление на цената, как да бъде намалена цената и как да се подобри инвестиционния доход. Различни проучвания показват, че когато имаме фокус върху доброто корпоративно пенсионно управление, това може да доведе до 5% намаление в административните разходи. Извинявам се, 25%. А когато говорим за инвестиционния доход и когато говорим за доброто управление, можем да очакваме увеличение от на 2,4% в инвестиционните приходи. За доставчиците очаквам с нетърпение да видя какъв ефект ще има приоритет. Дали това ще е подобрението в ефективността или увеличението на фрагментацията. Успехът на ПЕП също така зависи и от окончателната комбинация от характеристиките. А цифрата, която виждате, 325 доставчика, всъщност е очакване на Европейската комисия след 5 години да съществуват толкова доставчици на ПЕП продукти. И на края на този слайд, защо сме сложили тази графика в горната дясна част? Всъщност съм я сложил, защото там е показано, че ако не можем да осигурим добавена стойност за спестителите с един ПЕП, много лесно те ще изберат различни алтернативи и тук са посочени някои от тях, например недвижими имоти. And really last, и най-накрая, in my opinion, we have to focus според мен трябва да се фокусираме върху пет области, when addressing the issues, когато адресираме проблемите, connected with the PEP. Свързани с PEP. I stated these five, тези пет са посочени на слайда, да са прости, да са атрактивни, да са безопасни, да има контекст с пенсиите. Някой спомена всъщност, че съществуващия ПЕП няма контекст с пенсиите, а по-скоро има контекст в спестовните продукти, но такива ние имаме много. И накрая, но не и по значение, сравними продукти. Ако объркаме потенциалните спестители, видяхте на предишния слайд, те ще изберат друга алтернатива. И това заключение е подкрепено от отговорите на спестителите. 84% казват, че те чувстват потребност да съхраняват, да спестяват за доброволна пенсия. В крайна сметка, вероятно ще се съгласите с мен, че само бъдещето може да покаже дали ПЕП ще бъдат част от основните продукти, предлагани на пазар. Благодаря ви за вниманието. Thank you, Станислав. Благодаря, Станислав. А сега бих искал да дам думата на професор Ханс ван Миртен за неговата презентация, ако обичате. Благодаря ви много. Благодаря също така за това, че ме поканихте да участвам. Много съм доволен, че съм тук и се надявам, че за бъдеще ще работя с университета по тази тема.
Тук съм заедно с моя студент, който прави докторска дисертация и прави проучвания за тези продукти PEP и IOPS. Преди всичко аз съм адвокат по професия. Трябва да ви предупредя за това, че основната ми професия е адвокатската. По-късно се специализирах и в пенсионното осигуряване, но преди всичко се занимавам с европейско право, но тук има много елементи, които са свързани с това нещо. Аз съм от Холандия, Нидерландия и нашите експерти всъщност опитаха да напаснат ПЕП в една категория, но това всъщност е нещо, което е типично европейско, така че е много трудно да се квалифицира като втори стълб, трети стълб, като инвестиционен продукт и така нататък. Нека да го обсъждаме по различен начин, като нещо, което е характерно за Европейския съюз. Това е първоначално, което бих искал да кажа. И така, защо тази комбинация? По-късно ще ви покажа всъщност от предложенията на Европейската комисия, че има вече има няколко доставчици на ПЕП, сред които и тези инвестиционни институции за професионално пенсионно осигуряване, които са легитимни. Но, например, в Холандия, те са основни играчи в пенсионната система заедно с Великобритания. Те се страхуват, че тези институции за професионалните пенсионни осигуряване ще са способни да предоставят ПЕП. И ако това стане, то тогава холандската пенсионна система ще загуби задължителното участие, което е всъщност фундамента, основата на пенсионното осигуряване. И за това има предложение да се изключат всичките тези институции за професионално пенсионно осигуряване от регламента по ПЕП. Много внимателно следа дискусията в Европейския парламент относно това. Разбира се, това е една от основните препятствия, които в момента се обсъждат. И всъщност това е някакси така превзе цялата дискусия за ПЕП. Кои всъщност тези институции за професионално пенсионно осигуряване биха могли да предоставят и продукта ПЕП? На това бих искал да фокусирам моята презентация. И ще ви покажа защо всъщност това трябва и защо всъщност конкретни институции за професионално пенсионно осигуряване би следвало да предоставят продукта ПЕП. В представянето си най-важно бих искал да ви обясна какво представлява ПЕП, защото има доста различни мнения. Кой може да предлага ПЕП? Какъв е регламента? Вече беше споменато относно регулацията и как процедира процеса. Какво е институция, която предлага професионално пенсионно осигуряване? Има различни институции, които са базирани на капиталово предлагане и индивидуални спестявания. Така че е важно да ги разграничим различните институции. И разбира се, и решението, разбира се, и в предложението на София, което го чухме, се надявам, ще се стигне до такова разрешение, но нека да видим по-нататък. И както вече казах, вече съм адвокат, така че съжалявам за тези правни изрази. Ще се опитам да ви обясна човешки. Това, което съм записал тук, е дефиницията на ПЕП в регламента. Ще го прочета, след което ще ви обясня. Общоевропейският продукт за лична пенсия, това е един дългосрочен спестяващ личен пенсионен продукт, който се предоставя съгласно договорна схема.
схема за дългосрочно спестяване за продукт за лична пенсия с регулирано финансово предприятие и оправомощено съгласно правото на Съюза да управлява колективни или индивидуални инвестиции и спестявания, изключени доброволно от индивидуални спестители на ПЕП с оглед на пенсионирането, без или с ограничена възможност за обратно изкупуване. Какво всъщност означава това? Значи може да бъде наистина индивидуално, лично, но също така може да се организира и колективно. Така че може да имаме и колективен на ПЕП продукт. Например, един работодател може да предложи колективен ПЕП продукт. Така че това прави разграничението между втория и третия стълб малко размит. Следващото е финансово предприятие. Какво точно означава това? Продукта ПЕП и доставчика на ПЕП, всъщност това са едни съдове, които предоставят услугата. Вида ПЕП, продукт, който се предлага, ще зависи от регулаторната рамка, която ще бъде предоставена. Например, ако е застрахователна фирма, ще бъде друг вид продукт, отколкото животозастрахователна компания. Така че в зависимост от инвестиционните законодателство може да се предоставят различни продукти ПЕП. Това е много интересен аспект. А кой може да предлага ПЕП? Разбира се, това са банките. Както тези застрахователните компании, също и тези институции, които са професионално пенсионно осигуряване, пенсионните фондове, също и инвестиционните фирми, фирмите, които са за управление на активи и алтернативни инвестиционни фондове. Това са легитимните доставчици на ПЕП. В зависимост от коя институция представлявате. Така че, например, една застрахователна компания може да предостави съвсем различен ПЕП. Въпреки, че би могло, но имаме различни ситуации, но имате тук доставчиците. Идеята е, че ако сте обект на надзор, вече имате паспорт и имате допустимост да предлагате такива продукти. Един от доставчиците за ПЕП в момента се казва ЙОРП. Това е един пенсионен фонд, тъй да се каже. Какво представлява пенсионен фонд? Много интересно да видим сега какво казва тази директива за пенсионния фонд. Ще го прочета и после ще го кажа с нормален език. ИОРП е една институция, която независимо от правната си форма, тя може да е тръст, например, работейки на финансирана база, т.е. не е системата плащам периодично, установена отделно от създаденото от застрахователната компания. Тоест, вие трябва да сте отделно от финансираната, от институцията, финансирана от компанията, която е създадена с цел предоставяне на пенсионни доходи. Тоест, предоставяне на пенсионни доходи, какви са те, в контекста на професионална дейност, въз основа на договор, договорен индивидуално или колективно между работодателя, работодателите и служителите или съответните им представители. Тоест, дефиницията, която се дава от ИОРП, дава възможност да се заключи, че ИОРП може да предлага ПЕП продуктите, защото те попадат в дефиницията. Но някои хора може да кажат, всъщност това е противоположното на това, което могат да правят пенсионните фондове. Може да е да противоречи на начина, по който е преведена и транспонирана директивата в националното законодателство, но не и в формулировките на самата директива.
Според мен и ИОРП могат институции за професионално пенсионно застраховане и осигуряване могат да предлагат ПЕП продукти. Но разбирам политическото измерение, защото разбира се, холандските пенсионни фондове се притесняват, че могат да загубят привилегиите си, защото те предлагат задължителни пенсионни осигуровки за своите клиенти. В Европейския съд беше казано, че ако предлагаме пенсионна схема и един ПЕП, който е търговски продукт, може да изгубим обосновката, която се позовава на конкурентното право. Така че ПЕП продуктите могат всъщност да бъдат в противоречие с обосновката, която те използват в момента за пенсионните си схеми. Но всъщност тези въпроси са открити за дискусия. Така че това така мислят те по въпроса. Тогава защо в София Ван Велт имаме интересни предложения? Интересното е, че може да се направи разграничение между двата вида ИОРП, тези, които са с дефинираните вноски и тези, които са с дефинираните доходи. Тук отново имаме правен текст, но ще го преведа. Член 15 на директивата казва следното. Държавите членки трябва да гарантират, че ИОРП, които имат пенсионни схеми, където те самите, а не спонсориращите предприятия, поемат отговорността да покриват биометричните рискове или гарантират дадената инвестиция и резултатите от нея, или дадено ниво на доходи в Холандия. Пенсионните фондове с дефинирани доходи попадат в обхвата на този член, т.е. те изплащат дефинирани доходи. Това, което така наречените DB пенсионни схеми правят, е да поемат отговорността от биометричния риск, за да гарантират, че вие ще получите 100 единици като пенсия. Разбира се, тези, които са с дефинирани вноски, не покриват биометричните рискове. Такива фондове изплащат една обща сума, когато достигнете до пенсионна възраст 67, например, години. Те не покриват биометричния риск, риска за продължителността на живота и какво ще получите на дата Хикс. Интересно е да се знае, че в някои държави, очевидно, държавите членки не са избрали техните пенсионни фондове да подлежат на третиране по член 15. Тоест, в този случай те покриват сами биометричните рискове. Какво може тогава да е решението, което е предложено от София Ван Велт? Всъщност, не само в Холандия, и някои други държави членки имат дилеми. Аз мисля, че не е толкова правен съществуващ проблем, колкото политически проблем, по който могат да се изтъкнат различни аргументи. Казва се, ако не загубите задължителното си членство, само пенсионните фондове с дефинирани вноски могат да предлагат ПЕП.
Например, в Холандия да се изключат всички ИОРП, защото те по принцип имат най-много познания от всички пенсионни доставчици. Но разбира се, въпросът е дали всички ИОРП трябва да бъдат изключени. Аз мисля, че само тези, които са с дефинирани вноски, не трябва да предлагат ПЕП. Така те няма да загубят задължителните си членове. И в Белгия, и в Люксембург, например, има такива ИОРП, които са нещо помежду, нещо, което е средно, защото те също предлагат застраховане, но имат и механизми, които им позволяват да не застраховат. Тоест, това е един вид UCITS гаранция. Така че всъщност се споделят рисковете и се гарантират обещанията, но всъщност това не е обещание по директивата платежоспособност 2. Има само някои, които предлагат гаранция, истинска гаранция по платежоспособност 2, но ще видите на адреса, който съм ви дал, мой работен доклад. Някои от проблемите, които споменах, адресирам там, но това се опитвам да кажа. Може би трябва да се изключат някои ИОРПС, защото не може да бъдат изключени всичките. And now I have several questions to our panelists. Сега вече имаме няколко въпроса. Започваме с Николай. Николай, как българските пенсионни дружества приемат това предложение за ПЕП? Въпросът е много добър. В Англия казваме, това е много добър въпрос. Мога да бъда много кратък или мога да бъда по-подробен? Какво предпочитате? Предпочитам да си кратък. Бих казал, че мисля, че пенсионния бизнес в България приема предложението за ПЕП като предложение. Това, което направихме преди, работихме много сътрудничество с Европейската пенсионна асоциация, асоциация на пенсионните дружества, извинявам се. За онези от вас, които не са запознати, това е основния водещия глас на пенсионните дружества с 23 асоциации членки. Така че в тази асоциация са представени най-различни компании и продукти. Основната тема на българското председателство беше представена по член 5 за доставчиците. Нека да кажа защо. От българска гледна точка, откакто се присъединихме през 2007 година към Европейския съюз, България, както и други централноевропейски държави, са обвинявани, че предлагат национални схеми, които не са европейски и социални, защото са базирани на капиталовия пазар. Ако се обърнем към това, което каза в презентацията си нашия колега, всъщност от нас обстоятелствата изискваха да не мислим за тези неща като за местни лични пенсионни продукти. И така ние отчетохме всички сходни характеристики, които Станислав спомена, и видяхме, че всъщност говорим за схема с дефинирани вноски,
която може да е както ПЕП, така и местен продукт, има таван на разходите, на таксите, извинете. ПЕП изисква от нас да сме гъвкави, съществува прехвърляемост на средствата. И това, но това, което не виждаме, както и Станислав каза, са гаранциите и възможностите за различни инвестиционни опции. Така че всъщност проблема беше следния. Ако нашите колеги от Холандия се страхуват, че ще загубят бизнеса си заради включването на ЙОРП като потенциален доставчик, то единствената опция за една българска пенсионна, за едно българско пенсионно дружество да предлага този продукт е през ЙОРП. Защото така наречения фонд за доброволно пенсионно осигуряване е единствения български инструмент, който попада в обхвата на и така наречената ЙОРП директива. Тоест, тази директива не може да позволи на едно ЙОРП дружество, регистрирано в България, да предлага ПЕП. Всъщност, единственият възможен начин да се предлага такъв прозрачен и конкурентен продукт в България ще изключи единствените допустими компании. И всъщност по време на срещата на борда на директорите, която се проведе през април, ние коментирахме този проблем в борда. Мислите ли, че има притеснения по отношение на пенсионните фондове за това, че ще загубят част от пазарите или че ще има преструктуриране голямо на пазарите? Какво мислите по въпроса? Говорейки за притесненията на бизнеса и фактът, че в първоначалното предложение за регламент не бяхме признати, спомням си един цитат от Ейбрахам Линкълн за признанието и за притесненията. Линкълн е казал, че ако не ви признаят, ако не ви забележат, не се притеснявате, но се старайте да бъдете достойни за признание. Дори в най-лошите финансови кризи на банки и финансови институции, нашите пенсионни дружества не се провалиха за това, че ние ще продължим да се стараем да бъдем признати. Дали бих могъл да добавя нещо, тъй като аз също съм много доволен, че някои от тези ЙОРП организации също бяха включени благодарение на българското предложение. Това, което не ми харесва, е, че това е избор на държава членка. Така че всяка държава членка може да реши сама за себе си какъв ЙОРП организация може да бъде активна. Например, някоя страна може да каже, нито една такава фирма няма да, пенсионен фонд няма да се позволи да действа на пазара на ПЕП, но примерно другите биха казали, окей, ние ще го направим, докато примерно в Холандия това е забранено. Благодаря ви. Следващият ми въпрос е към Светла. Какво е мнението на бизнеса относно продукта ПЕП? Как трябва точно да изглежда продукта, за да може да бъде успешен? Аз също няма да се... Също се въздържа от това да се извина пред аудиторията, че съм адвокат, аз съм специалист по застрахователно право. Що се отнася за бизнеса и продукта ПЕП, не съм дошла тук с свое собствено проучване, подобно на това, което професор Димитров предложи, но съм импровизирала.
Подготвих нещо по време на изказванията на предишните докладчици и ще се опитам да обобща какви са основните неща за ПЕП на базата на изказванията на господин Бернардино, на госпожа София Индвелт и на господин професор Димитров. Ние искаме да имаме един сигурен, прозрачен и рентабилен продукт. София каза, че целта е да постигне висока степен на доверие, да бъде добър продукт. Професор Димитров допълни, че ПЕП трябва да бъде много прост, много привлекателен и много сигурен. И във всичките тези изказвания има една дума, която се повтаря и тя е безопасен. Това беше подчертано и в въпросите, които бяха зададени в края на първия панел. Така че за мен очевидно има един отговор, че целите на законодателите и също и желанието на всички заинтересовани страни е, че трябва ПЕП да бъде един продукт, който е с висока степен на сигурност. На базата на опита, който сме натрупали на финансовите пазари в Европа в предпоследните години, един безопасен продукт, това е един продукт, който има капиталова гаранция. Така че много бих приветствала едно компромисно решение, предложено от българското председателство, ясно да бъде изказано и да бъде подчертано това нещо. И за това съм доста притеснена, че тези условия за намаляване на риска се обсъждат толкова много. Тези техники, които са за намаляване на риска, не гарантират капитала. Намаление на риска. Докато инвестиционният риск остава при клиента в края на деня, в крайна сметка. Така че не би трябвало да допуснем, както вече ЕИОПА ни посъветва, че намаляването на риска не може да се счита за гарантиране на капитала. И ако това не се направи, ще бъде огромна грешка, защото европейските граждани ще. Мнението на европейските граждани ще бъде накърнено и то няма да може да бъде поправено за дълго време. Следващия елемент, за да бъде ПЕП успешно, това е неговото дългосрочно предлагане. Гаранциите струват висока цена и това всъщност в крайна сметка трябва да имаме предвид дългосрочните кризи. Не може един такъв проект да бъде краткосрочно доходоносен и същевременно да бъде гарантиран. Така че трябва да мислим в дългосрочен план. Така че в този текст, който беше с компромисния текст предложен, 5 години не е достатъчен период за една пенсионна схема. Цялата идея за личните спестявания е на базата на дългосрочен период, където риска може да бъде разпределен за дълъг период от време. Това е много важно нещо. И третата точка, защо този продукт може да стане успешен, е лична промяна, която е на базата на това, че аз се занимавам с застраховане. Пенсията не е инвестиция. Тя може да съдържа такива елементи, има доста неща, които съвпадат, но това не е един чисто инвестиционен продукт. Тя е дългосрочен продукт, трябва да предоставя сигурност, но освен това пенсията трябва да има ниво на защита. Както Габриел спомена, 75% от хората, които са застраховани, имат пенсионно застраховане, но има 73% в Европа, които нямат лични пенсии. И това означава, че тези огромен брой европейски граждани
трябва преди всичко на тях да им предоставим безопасност, за да може да постигнем баланс между фазата на натрупването и изплащането. Така че трябва да разглеждаме въпроси като продължителност на живота, неработоспособност, смърт. Така че тези биометричния риск също трябва да обърне внимание и това според мен е един огромен проблем за този продукт. Напоследък има развитие във всичките тези посоки и се надявам, че с помощта на бизнеса това ще бъде разбрано и че дългосрочната капиталова гаранция, намаляване на риска трябва да присъства, когато говорим за пенсии, и за да може този продукт да стане успешен за 73% от европейските граждани. Благодаря. Следващия въпрос е как индустрията разглежда предложението за ПЕП по време на българското председателство. Да, вече споменах това за известна степен. Основните въпроси във връзка с текста, който беше с компромисите, е, че трябва да се предоставят предложения за продължителността на живота от всичките доставчици, не само от големите доставчици, защото те биха могли да предоставят, да имат, да разкрият такива представителства във всички държавни членки. Това, че има 5-годишен период, това дава някаква възможност, но ограничава доста конкуренцията. Както Софи Индвелт каза по време на първия панел, каза, че има предложение, според което всеки доставчик на ПЕП може да разкрива колкото си иска представителства, но същевременно трябва да може самите спестители да знаят, да получат информация какво точно се случва и да изберат най-жизнено способния опция. След дискусията за нас от техническа гледна точка, не знам дали точно сега, точно в края на деня е удачно да споделяме технически подробности, но тази опция за трансграничност и преносимост на услугата е важен и това е стъпка в правилната посока. Вече обсъждахме това нещо и го коментирах, споменах за защита на капитала. И последното нещо, което бих искала да наблегна, което считам, че е важно, че ясна е амбицията за развитие. И много искам да благодаря българското председателство и поддържа мнението си, че трябва да се придържаме към тази втора архитектурна схема, че всичките доставчици трябва да имат възможност да предоставят, както тези дефинираните доставчици, дефинирани на вноски, дефинирани на база на изплащане, и за да не споменавам толкова много съкращения, да стане по-ясно, всеки отделен доставчик трябва да следва своите регулации, които се отнасят за неговия даден сектор. Било то в застрахователната сфера, в пенсионната сфера и така нататък. Трябва да сме много внимателни за няколко въпроса. Що се отнася до консултантските услуги при извършване на сделките, това не работи добре с директивата. Също така изискването за ликвидност. Всичките тези неща трябва да бъдат разрешени за в бъдеще и надявам се, знам, че амбицията на председателството е да приключат този файл до края на председателството, защото ще има риск, че много от доставчиците, банки, инвестиционни фондове, ако се въведат такива рестриктивни режими, не трябва да се допуска такива режими, защото ще